Аре, бате Ивчо. Сипи. Снимаш концентрацията, а? Сипи, сипи. Виж и как жълтеят. Мале. Че има и Мале, и Дали, и Динатале. И брат му Гатузо. Герб Бойко Милевски. И Румен Радев. Я гледай какво става, а? Виж как пожълте тук. Мале. Я чакай, тук още да си помина. Само може да ги вдигна. Има ли? Има ги, има това. Светлината. Нали, Генче, само добре, а? Перфектно е. Само 300 Thank you.